Пореден скандал между представители на малкия и среден бизнес и членове на Комисията по преместваемите обекти към община Бургас е на път да прерасне в поредната съдебна битка. Причината е спорно предложение на председателя на комисията за допълнение на наредбата, което предвижда отдаването на малки търговски обекти чрез процедура по жребий. Многократно отпаднало и отменено от съда. В годините то е било залагано два пъти като текст в наредбата, два пъти, две инстанции, т.е. Бургаски административен, после Върховен потвърждава, говорим конкретно за жребия. Поредното съдебно решение на Административен съд Бургас гласи, че тази процедура е незаконна, а общинската администрация е осъдена да заплати разноските по делото. Общината по този начин калкулира и загуби, защото не може да се развие определената търговска дейност на тази позиция, т.е. не стига, че бургазли се налага да плащат за едни безумни решения, за един магарешки енат, ами в следващия момент не може да калкулираме, общината не може да калкулира и печалба. Освен това, според магистратите, Комисията по преместваемите обекти не е решаващ орган, а само съпътстващ. Бургаски административен съд постанови, че комисията е спомагателен орган, не решаващ такъв, и решението на териториалния директор не трябва да бъде обвързано с решенията на комисията. Търговците се питат до кога представители на тази, според тях, излишна комисия ще продължат да се подиграват с препитанието на десетки данъкоплатци в Бургас. От бранша се заканиха, че съдебните битки ще продължат.